Тук от апдейта вчера имам Brainrot Goty Secret и ги давам за неща от Grow a Garden. Който иска са мини спайдарини, който иска всичко, даже давам по 2-3, който каквото иска и приемам всичко. Не съм първи. Сега ще ви покажа и горния етаж. Сега ще видите. Ето може за Лъстрала Лилитус нещо. Това не го гледайте. Тук каквото искате, изберете си. Ето имената, да ми ги напишете в коментарите. Може по 2, по 3 неща. И може да приемам всичко в Grow a Garden. Не само Divine, Mythical и Prismatic. Само тези приемам. И да. Ако ви е харесало видеото, го харесайте и се абонирайте. И чао!